с бежанците. Това е избягването на хуманитарна криза, здравния риск също така стои за дневен ред предвид, знаете, зимните месеци, които предстоят, също така и социалните рискове, т.е. напрежение между местното население и чуждестранните граждани, дошли в страната. Ние ще продължим да следим какво ще се случи на това извънредно заседание на Министерския съвет и ще ви информираме своевременно. Благодарим ти, Петър Нанев, за извънредното заседание на Министерския съвет по въпроса за чужденците, които търсят убежище у нас. Президентът Росен Плевнелиев критикува условията, при които са настанявани бежанците у нас. Държавният глава обяви, че има план за бежанците и той трябва да се спазва. На конференция по сигурността в столицата Плевнелиев призова да не се допуска групировки да влияят на институциите. Според Плевнелиев, конфликтът в Сирия все още има потенциал да се превърне в регионален. Можем ли ефективно да изпълняваме предните планове за управление на кризи? Например, предният план за управление и посрещане на криза с бежанска вълна, с където България отдавна разполага. И след като имаме такъв план, тогава защо бежанците пред очите на цялата нация спят на пода, без да и то в продължение на седмици? Имаме план. Ако трябва, той трябва първо да бъде адаптиран от изпълнителната власт и оттам нататък да се изпълнява. В присъствието на двама свои предшественици Росен Плевнелиев постави въпроса за актуализиране на стратегията за национална сигурност, защото трябва да се отчита рискът да бъдем нападнати от терористи на собствена територия, както се случи в Бургас, и заради бежанската криза. Президентът отбеляза като проблем и силното политическо противопоставяне в държавата. Да не допускаме влиятелни групировки да налагат дневния ред на институциите, а точно обратното, институциите да гарантират спазването на правилата от всички. Институциите да се борят за ефективна и прозрачно управление на обществения ресурс, държавните пари, обществените поръчки, приватизацията, а не държавата да обслужва интересите на силните на деня. Постигнатия консенсус за реформите в сектор сигурност миналата година беше нарушен, обяви президентът с уточнението, че се надява това да е временно. За BTV новините Габриела Насотанова. И към имигрантската вълна в Европа. Властите в Рим организират днес погребална церемония за жертвите от трагичното кръвокрушение в началото на месеца. Тогава загинаха близо 400 нелегални имигранти. Въпреки опитите на италианските власти да затегнат контрола по морската си граница, водите на Средиземно море продължават да са най-прекият